Скъпи сънародници, искам да ви съобщя радостната новина, че най-накрая българина Милан Димитров е свободен и е излезнал от американския затвор, в който се намираше. След поредица от съдебни дела, след над 3 години в затворите и в арестите, след абсурдни обвинения с изтекла давност, след абсолютна липса на съдействие от български министър-председатели, външни министри, бившия президент Румен Радев, от всички институции отхвърлиха да помогнат на Милан Димитров. Заехме се ние от Възраждане, направихме така, че чрез дарителска кампания да се съберат нужните $150 хиляди за негов адвокат и днес вече Милан Димитров е свободен. Искам да поздравя и неговите близки, които показаха изключителна сила на духа и да ви кажа следното. Възраждане няма да остави нито един невинен българин навсякъде по света, без значение коя държава го съди и кой е срещу него. Да живее България!